Здравейте на всички, аз съм ShockBG и в първия епизод искам да ви покажа как да си направите сервер на CS 1.6 без реално IP. Така, първо ходите в главната директория на играта. И, както ви е така играта, имате Half-Life DS. И го отваряте. Така. Тук си избирате на коя игра да ви е. Дали на Counter-Strike, дали на Half-Life. И пишете името на сервера. Така. От това си избирате на кой мап да ви е. И дали сервер да ви бъде интернет или LAN. Нататък избирате с колко хора ще ви бъде. Избирате и така. Това е порта на вашия сервер. Предпочетене 27016. И тук пишете някаква парола. Ако искате да има хора, които да не играят с хак, цъкате на това и старткате вашия сервер. Така, това е IP-то на вашия сервер. И тук си нагласите как ще бъде. Тук ще бъде и така, сега няма да правя нищо. Само ще ви покажа как ще ви бъдат настройките. И колко пари да има в началото. И това е всичко. Така. Отидете тук, не го пипате и си го оставяте. От тук ще бъдат, като има хора във вашия сервер, тук ще бъдат изредени хората. С това ще банвате и с това ще киквате. Тук ще бъдат баннатите хора. И може да ги анбанвате. Това е конзолата. И това мисля да е края на епизода, в който ви показвам как да си направите CS сервер без реално IP. И ако ви е харесало клипчето и съм ви помогнал, се абонирайте, коментирайте и харесайте. Чао!